госпожо председател, господин президент, ваше светейшество, уважаеми гости, уважаеми колеги! Бях решил да се зачеркна от списъка след изказването на господин Борисов, но реших, че всъщност днеска, освен ден за избиране на правителство, е ден да си кажем истините така, както да ги чуят българските граждани, без префарцумвания, без лъжи, без глупави популистки номерца, само истини. Като ще е ден разделен, да е ден разделен. За съжаление, колеги, ние не свалихме правителството на Денков. За огромно мое лично съжаление. За моя радост обаче не му дадахме възможност да продължи да прави това, за което дори преди малко от тая трибуна господин Петков ви каза. Да овладее службите, да овладее сигурността, да продължи да владее и да властва над финансите, да управлява контрабандата, да показва абсолютно неуважение към който е да е закон и което е да е правило в тази страна. Ето това, за моя радост, а и за радост на българските граждани, не разрешихме да се случи, след като те се самосвалиха. Ако трябва да показвам и да обосновавам това, което казвам с факти, можем да започнем от службите. Не трябвало да има партийни назначения. Абе хора, аз ли назначих заместник-председател на ДАНС депутат от ПП-ДБ? Депутат. Аз ли се срещах или пращах мои хора да се срещат с разузнавачи на България, да ги вербуват, да станат лични мои доносници или лични мои разузнавачи? Аз ли го правих това или ГЕРБ? Не мога да си спомня. Ето това беше лошото на правителството, което толкова много ви харесва и плачете, че е свалено. Не е свалено, за съжаление. Аз бях един от хората и продължавам да бъда, който смятам, че всяко докосване до вас цапа. Ама истински цапа. И в тази връзка ще ви напомня още няколко неща. Господин Денков се явява няколко пъти пред нас, ГЕРБ, да иска работа. Ние му бяхме работодателите. Господин Борисов убеди групата на ГЕРБ да го подкрепи като министър-председател. Лъжа ли е това? Или вие забравяте, че всъщност който от вас да излезе на тази трибуна днес и да говори срещу ГЕРБ, забравяте срещу кого говорите. ГЕРБ ви бие на всички избори, на които ви е хванала. Нямате избори, на които да не сте загубили от ГЕРБ, освен ако няма ала-бала с машините. Така ли беше от оня запис, че го забравих? И в тази връзка не искате да се държите като възпитани хора. Преди няколко часа последното изявление на господин Борисов отвън беше: имате още няколко часа до 1 часа. Вие обаче решихте друго. Вие решихте от височината си да залеете всичко с мръсотия. Тогава получете истината. А истината е следната. Първият път ви свалиха за това, че започнахте корупционни схеми и те не се съгласиха да ги продължат с вас. Факт. Поне от тая трибуна съм чувал и министъра, заради който падна правителство, да го разказва. Втория път не направихте правителство, защото обнагляхте. Към българските граждани обнабляхте, не към нас. Ние ви познаваме, ние ви знаем. Ние знаем всяка ваша дума и всяко ваше действие. И когато ги прекратихме, беше за това, защото вече заплашвахте страната, щяхте да я разсипете. Ако бяхте слели разузнаванията във време на война, ако бяхте завладели службите с неможенето си вътре да се справите, освен да работите за себе си, ние във времето на война в Европа щяхме да се окажем в ръцете на господин Атанасов, като експерт по сигурността. И господин Петков щеше да управлява политиките на страната през писанките на госпожа
Лена Бориславова. И това спряхме. И затова следващия път, като се изказва някой от вас от трибуната, не ми подвиквайте оттам. Може да станете и да говорите. Не е възпитано заради хората, които са тук. Аз казах, че ние ви познаваме и всички ваши номера ги знаем. И за това каква подкрепа искаме ли? Вие днес подкрепата си я дадахте 2 пъти. И господин Костадинов ви го каза и ви заплаши 2 пъти и вие се оплашихте и го изпълнихте. Сега ще го изпълните вероятно 3, 4, 5 път. Ние ви отворихме врата. Ние не поискахме от вас подкрепата, а ви отворихме врата да направите единствения правилен избор за тази страна. За нашата единствена страна. Защото за мен и за моите колеги България е единствената ни страна. Няма Канада, няма Швейцария. България е нашата страна. И ако вие влезете през тази врата, ще влезете. Ако не, гейт 1 е свободен и гейт 2 са свободни. И мисля, че е по-леко на тази страна. Длъжен съм да ви напомня и на тримата, които направихте репликите от тук, че годината в момента е 2024 година. Последното правителство на ГЕРБ е преди около 3 години. И продължаваме още да си говорим глупости от тази трибуна и вие да си говорите това, което ви пишат, не е окей. Длъжен съм да ви напомня и друго. Не ви наказаха за това, че сте били с нас. Ще го видите сега, като ви накажат на следващите избори. Защото сега нали не сте с нас, не искате да ни подкрепите. Ще го осъзнаете. Въпросът е, че вашият експеримент и експеримента с вас струва много на тая страна и на тия хора, които са отвън. На нашите граждани, на хората, които и аз, и вие, и всеки от нашите избиратели, тук където ходим и си говорим с тях всеки път, на тях им струва скъпо. И накрая за корупцията. Хора, без да сваляме нивото на разговора днес, аз нямам такъв пудел дед да ми носи пачки, разбираш? Аз нямам такова нещо. Аз не съм главен секретар на МВР, назначен от вас, лично покровителстван от вас и насниман с часовници за 1000 левове, пригърнат с едни хора, дето са обвинени за контрабанда. Рашков е тук, хора, вие за какво говорите? Каква полиция, госпожо Михайлова? Какво овладяване на полицията? Вие забравяте кой беше министър на вътрешните работи. Вие забравяте след него кой беше министър на вътрешните работи. Айде вие като се явявахте по времето на тях на избори и като се явявахте сега на избори, защо сега няма жалби, бе? А тогава всички знаехме какво се случва. Защото е овладяно МВР или защото просто си върши работата? Кое е напротив? Напротив ли е, че преди ви скъсваха всички нас да ни пишат протоколи за предупреждение, защото упражняваме политическа дейност ние? Че ние сме политици. Аз имам такива протоколи купища вкъщи. А сега някой да ви е притискал някъде, не си спомням. Ама пак ГЕРБ. Вижте, ГЕРБ е структурирана, силна и мощна партия, защото хората й вярват и знаят какво може да направи. А вие може да приказвате колкото си искате и каквото си искате. И ще видите, времето минава, ГЕРБ ще остане, защото продължава да работи честно и почтено.